И здравейте, зрители, и днес отново играем Free Fire Tournament и продължаваме да събираме за нов герой, защото те изистуват много. Защото новите герои изистуват не са много и не мога да ги съберем. Там или се хакнем или нещо друго. Така, what the fuck? What? Окей, чай. Чай сам. Heroes. Има. Охо! Айде, заминайте. Заминайте си хора. Ейте го на. Убихме го, Уф. Сега тук го чакаме. Виж, даже там отключихме нещо. Кеф? Сега разбирам. Преди когато го имах този герой, съм отключил от някъде и не съм отключил нататък. Убихме го. Къде сме? Това ще им бъгва мишката. И умряхме. Но не сме още. О, дабъл кил! Чакай, се махам от тук. Ще се хелпна малко. Така. Може да ми се чее, съжалявам за което, но може да самаля графиките, обаче това по мен не се чее. И че се бухнах отгоре. Къде си? Ей, тута бе. Ей го бе. Не го пича. Такива направихме, нали господа. Сега мога да ресна. Така, готово. О, 4 кила! 4 кила, даме господа, с този герой. 4. Вземаме хелп и се вземе пак долу. Значи бърз. Не ма бъде. Сега. 4 кила направихме. 4. Вижте кой има там. Този танк сега ми провали всичко тук. Че докато стане. Вот. Това да тема тук. Айде, умри се фана. Утре сме хелпни. Не си брат. Всяка не сте си. Ейги бе. Ай, сега си умри. Ще таги на мен къде са. Много са бързи. Те са много бързи или моят герой е много бавен? Май двете. Това са нещо пак като бомби. Да би... Да, наистина. Да. Умряхме отново. Но сега ще стигнем тук горе. Ей го е. Много че направя така да се полъзгаме. Пък после да си докато е спокойно.
В този канал там чакате да снимам на който снимах предния път и да се надяваме, че да се бъдат повече хора в този канал. Да. Айде бе, къде са тези хора? Сама съм се надъхал да ги бия. Някакъв че долу. И сега. И така да ги стили, върнахме, за съжалявам, че спрях толкова бързо клипа на таба. What the fuck is? Да. Съжалявам, че толкова рязко спрях клипа, но... Чай, че съм с снайпер. Къде си? И бяга. Къде си? Там има някой. Сега тук те си гледаме. Готов си. Рязкаме. Айде сега този да сгорим малко, да ги изгорим, казах! Да ги изгорим! Убихме един. И че ми бърва мишка. И мисля това да е от това кратко видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре. Тук отгоре ще видите предишното видео. Тук отдолу канала ми, за да може да се абонирате за него и така. Довиждане и до скоро!